Що се отнася до бума, Flavor of the Month, както го казахме, в момента е анимето, което излиза всяка неделя. И това е Demon Slayer. Ти изгледал ли си всичко до момента? Не съм, назад съм. Добре, предвид колко много други неща ревюваш и така нататък е абсолютно простено. Но до там, докъдето си гледал на теб, какво ти се е запечатало и като фен, и като вече по-информиран зрител. Като фен първо, какво ти се е запечатало? Според мен Demon Slayer е добра история. Нали, със сигурност е една от най-успешните истории в последните 5-6 години, 7-8 години. И е една от основните причини толкова много анимета минат към сезонния формат. Даже студиото на Боруто, което анимира и Black Clover, казаха в интервю, наскоро шефа им каза, че Demon Slayer е причината, поради която да тръгне тази вълна и причината, поради която те самите ще тръгнат по този път със сезонното. Но в същото време аз, може би, защото не съм стигнал до края на историята, нали, защото мангата е приключила. Или може би, защото не съм го гледал от известно време, не съм гледал от втори сезон. В смисъл и трети не съм гледал и сега излезе четвърти, доколкото знам. За мен не е тази най-велика история, която е сравнява. Според мен ще бъде забравено, като самата история няма да бъде нещо, за което говорим много време. По-скоро ще бъде качеството на анимация, което предоставиха, което не беше виждано до сега. Факт. Формата сезонния, който и преди го е имало, но те със сигурност го популяризират. Да, революционен е вече. Да. И нали, факта, че вече неговия сезон мога да гледаш като филм. Нали, имаше един момент, където Mugen Train филма го има и като филм, и като сезон, и се забръкваш. Да, не е само и Mugen Train, реално. Нали, навика им е да изкарват сезон, след което да го продължават с филм. И следващия сезон да го закачат с филма. И общо взето филма да ти служи като едва ли не обзор на предния, превю на следващия, и бонуса на Mugen Train беше факта, че там си се разви една история от до в рамките на около 2 часа. Аз го гледах в училище, така в междучасията, да. Аз си спомням, че този филм всъщност съм го гледал няколко пъти. И всеки път успяваше да ме докосне, което по принцип не е нещо, което се случва често, нали? Аз се просълзих, имайки предвид, че съм по средата на училище, пак нали, с слушалки, така и сред съучениците ми и пак ми тръгнаха сълзи, така че със сигурност е много добър филм. Със сигурност. Ти представя ли си някога, че аниме филм ще стигне до ето тези върхове на класациите, защото този филм до едно време, не знам дали в момента все още е така, но този филм беше, що се отнася до Япония, в топ 10 филми като цяло, нали, с японски произход, като цяло, не само анимирани. Според мен очаквах го, но не го очаквах от шоунен, нали, поредица. Защото хубави аниме филми, ако питаш някой, то са Гибли. Или примерно някой от по-модерните, като Your Name е много популярен, Коено Катачи, нали, Silent Voice. Но не очакваш Demon Slayer да е някакъв такъв супер огромен филм, който да те чувства, който да е толкова успешен. Това, което на мен много ми харесва, е, че понеже ги пускат в формат на филм, нали, конкретно за България, се допринася за това, че вече има филми по кината на аниме, което се вижда все по-често. Сега ще има Haikyuu, Spy Family и малко или много някакви по-малки деца, нали, може би не за точно тези поредици, но някакви по-малки деца, като отидат на кино и им се гледа някаква анимация, вместо да гледат само Disney и Pixar, ще кажат да гледаме това, нали. И родителя може да каже да гледаме това, защото е някакво за волейбол, примерно. И така могат да се запалят нови фенове или поне да се открият към нов формат. Да, защото както ти каза, шонен не е всичко. Нали. Има много анимета, които са изключително популярни дори в българските общности, нали, които гледат аниме, които просто екшена не им е любимо. И това е абсолютно окей. Нали. Аниме си е определен жанр, то дори вече не е поджанър, то за мен е жанр филми, който сам си развива своите своите клони. Както има драми, романтики, екшени, така и анимето ти може да бъде драматично, романтично, екшън и някакви други. И някакви други.
Замунда сме, да. Замунда. Няма значение. Между другото, сега, без да казваме точно кои стоите, знаеш, че в Замунда първият торент някога качен е точно такъв тип аниме. Да, по някаква странна статистика е стигал до мен. Не знам дали да се гордея с българите или не. Но Аз вярвам, съм много горд. Да, ето пак с нещо изпъкнахме. Нали, ето, освен две лоши черти, много лоши черти, както каза нашия гост, българина явно има и добри. Да знае какво се търси. Да, има вкус. Да, и с един куршум да е право в десетката. Браво, момчета. Или момичета, не знам кой го е качвал преди толкова много време. Да, връщайки се на Demon Slayer, реално ти си прав, че това беше, нали, революционно импакта и въздействието, което имаше самото аниме върху това какво последва за целия жанр. И как хората занапред почнаха да си структурират аниметата, сезонния формат, анимациите да наблягат толкова много на анимациите. Нали, вече в днешно време през 2024 виждаме, че всички анимета, за да бъдат конкурентно способни, трябва наистина да влагат много време, усилия и бюджет в това да бъдат, нали, анимацията да бъде на ниво. И говорейки си за всичките тези, които в момента са в състезанието, кое е любимото от модерните, историите са това, което всъщност дават превес на въпросните анимета. За Demon Slayer ти каза, нали, че след като мангата е свършила, тя ще се простре, самото аниме ще се простре за още, освен този сезон, който излиза в момента, може би още два. Още два. Като между тях евентуално ще има филм, но може би единия ще бъде филм, пък последния ще бъде пак епизоден. Аз съм запознат, но някакво малко остава до края. Да, нали, може би до 3 минути ще бъде, до 3 години ще бъде приключило. И като дръпнем чертата, нали, ако до 3 години всъщност приключи живот и здраве, това ще бъде аниме, на което рънтайма му е бил около 7-8 години. Да. Но според теб, наистина ли, гледайки много напред в бъдещето, ще бъде забравено? Ами, според мен няма да бъде забравено, нали, изцяло. Според мен просто когато се сещаме за него, когато говорим за него, няма да говорим толкова за историята, колкото за импакта, който е направил. Или примерно за нещо, което е вкарал в индустрията. Историята е добра, но е много дженерик история. В смисъл, погледни, например, не знам кой добър пример да дам. Dragon Ball. Dragon Ball има много добра история. Нали? Това никой няма да го спори, но повечето фенове, когато се сетят за Dragon Ball или когато обсъждат Dragon Ball, обсъждат колко неща е вдъхновила, как е поставила някакви стандарта за екшън аниме генерално. Да. Един вид е посява пътя, дето ще ходят всички останали. И според мен Demon Slayer е по-скоро такава поредица, отколкото след 15 години да кажем, все още мисля, че най-добрата история някога е това че историята е по-straight forward, нали? Да, че не е толкова... Да, си върви стъпка по стъпка и много рядко има някакви отклонения. Но да, импакта със сигурност не може да бъде отречен. И в интерес на истината, нали, Demon Slayer може в моите очи, чисто от към сторителинг, един ден да се разглежда като един добър пример, как да се развият различни персонажи. Да. И то едновременно. Защото персонажите, с които започнахме от самото начало, на този етап вече всеки от тях е развит поне в някакво отношение. И доколкото сме информирани за момента, за мангата, за която няма да говорим, нали, ще има достатъчно бекграунд за всеки един персонаж, за да разберем каква му е каузата. Лично според мен към сторителинг е много важно за един зрител да знае всеки човек, който е на неговия екран, персонаж, животно, самурай и така нататък. Това е готино, че те представят всички хашири наведнъж, и почти наведнъж. И в началото нищо не знаеш и доколкото знам до края на историята, през всяка една хашири минават по дали през арка, дали през нещо друго. Да, дори в момента, нали, на този етап, всяка неделя, излизайки новия сезон на самото аниме, всяка неделя, поне такива са заявките за момента, започнаха да излизат вече бекграунд историите на всичките хашири, които, нали, все пак са върха на планината. Да. И е хубаво, нали, зрителя да знае, когато накрая, предполагам всички са наясно, че ще стане голям бой, война и така нататък.
защото все пак има един ясно изразен супер злодей, супер силен и все пак някой трябва да го победи. Майкъл Джексън. Да, Майкъл Джексън. Да го свали. Да. За да настигне, нали, света истинските събития, нали, Да. защото все пак те разглеждат събитията от 19-20 век, нали, което е готино всъщност, защото се свързват исторически, нали, с японския бекграунд, нали, какво се е случвало през различните ери, когато е имало различни императори. С ония квартал с Entertainment District, да.